Ако някой още не го е разбрал, бъдещето не е в града. И то не защото зоната е 2 евро, синята, или защото апартаментите строят милиони. Просто наистина не става вече за живеене. Да, има тук-там микроклимат някъде, затворените комплекси, тук-там позапазило се каренце с повече простор, но това хора намалява, изчезва и е толкова незначително на фона на всичко останало, през което трябва да преминаваме непрекъснато, че няма да спаси нещата. На практика, когато си извън града, ти имаш всичко, което искаш и малко повече, а освен това винаги можеш да отидеш до града за това, което ти трябва. И реално в България, ако се замислите, почти няма места, които да са чак толкова отдалечени от някакво градче, което може да им дава всичко необходимо. И големия аргумент – децата. Да, децата са супер. Току-що оставих моя наплуване. Другия събира дърва. И могат да правят каквото искат. Когато искат, могат да отидат някъде, да се видят с някой. Могат да ползват всичко, което им предоставя и града, и селото. Никакъв проблем не е. Проблема ни е тук и с промивката, която постоянно ни казва: апартамента в Люлин струва 1,5 милиона, в Лозенец 3 милиона. Това е абсолютна промивка и ние не трябва да сме там. Не е необходимо да бъдем там. Да, може да е удобно в някакъв аспект, да не пътуваме толкова много, но на мен реално пътуването изобщо не ми се е увеличило. А в днешно време, когато може да работите от вкъщи и да имате всичко на разположение, е наистина много, много безсмислен компромис да се навираме в големия трафик, в големия поток от хора и в затворените офис пространства с сухия въздух и 27 градуса температура целогодишно.